Трябваше да бутаме колата в самото начало. Това са някакви много странни гъби. Ей, такава кошница. Ние може би най-фешън екипчето. Малките кошници. Този елен просто не му е писано. Айде отидете да гледате снега. Може някоя пиле да се появи. Днес е неделя и снегори не са минавали от общината. Не знам дали може да видите, ама това са поне 10 см сняг. На места пътя беше ужасен. Здравейте и добре дошли в Влогмас ден 7. Странно с тези влогмаси, връщам се все едно преди 5 години. Здравейте и добре дошли в Влогмас ден, не си кой си. Днес е неделя сутрин и ние ще отпътуваме обратно към София. Часът е към 9:30. Станахме рано, имахме аларма за 9, така да поспим до по-късно, само че аз се събудих в 8. Изкъпах се, оправих се, теглях ни багажа и сега седях там на дивана. Планирах храна за седмицата. Да, докато Джордж се оправяше. Той и сега натоварва багажа в колата и ще чисти колата, тъй като през нощта е валяло много сняг. Сега ще ви покажа. Натрупало е, но защото има много силен вятър, той навява снега и въпреки, че колата ни беше по такава стряха, има върху нея доста сняг. След като натоварим багажа, ще отидем до Клубхауса, за да закусваме. Въпреки, че там сме много гладни, но закуската е важна, така че хапнем нещо и след това се прибираме обратно към вкъщи. Трябва да звънна на треньора на Ноа, да му кажа горе-долу към колко часа може да го доведе обратно. Нямам търпение да си видя животните. Знам, че е странно за тези вас, които имат кучета или котки или къвто и да е. Домашен любимец сигурно изпитва също чувство като мен. Дори е така за един ден да ме няма. Нямам търпение да ги видя. Чакайте да ви покажа сега снега, защото е много, много хубав. Аз лично обожавам да вали сняг. Много обичам, когато има натрупал сняг и ми става едно такова много коледно и уютно и само да си седи човек в къщи. Ето какво е положението с снега навън. Не знам дали може да видите, ама това са поне 10 см сняг. Вятъра е просто страшен. Той се чува. Вие не знам дали може да го чуете или дали може да видите. Камерата изглежда, едно леко се полюшва клончетата, обаче всъщност е много, много силен. Но пък да смехна, това е страшно красиво. Да видя дали мога да ви покажа от тази страна, ама е същата работа. Виждате ли от покривите на къщите как пада сняг заради вятър? Иначе, това е моят туалет за днес. Имаме дебел повер. Това ми е най-дебелото нещо, което си нося, тъй като днес е най-студения, най-вероятно ден. Имаме тези дънки и боти. Тези боти, не знам дали ви ги хвалих, от обувки БГ са и са най-удобните боти, които някога съм притежавал. Въпреки, че имат лек ток, са супер, супер удобни. Тези дънки също. Да, не знам дали ви показвам съм облечена, но бях си взела 2 чифта дънки, още 2 блузи и всъщност всички дни си ги прекарах или с Анцо, докато бяхме в къщата, или с тези дънки, тъй като са много удобни. И отиват с всичко. Здравейте, ние вече сме в София. Решихме, че няма да закусваме в Пирингов, а направо ще се прибираме. Просто така ни дойде отвътре. И добре, че така направихме, защото на места пътя беше ужасен. Даже на излизане от Пирингов, защото беше чист лед. Ама наистина чист лед. Започна яко да ни се парзаля колата. И добре, че беше едно момче, което работи там да ни помогне. Наистина трябваше да бутаме колата в самото начало. След това по магистралата на места също не беше изчистено. Имаше няколко катастрофи. Изобщо не беше много приятно. Но се опитвах да снимам колко е красиво около нас, нали? Снега, ето сега, като пристигнахме в София, всъщност за първи път виждаме с Джордж синьо небе от няколко дни. Всъщност се чух с баба и защото и в София има много сняг. Нейната кола е първо затрупана и второ, където живее тя е доста високо в планината и се притеснява и там и не чистят улиците, затова ще остане при нас да спи тази вечер, а ние с Джордж сега отиваме до Фантастико, за да напазаруваме нещо за хапване и за днес, и за утре, и за други ден и се прибираме да видим баба, да видим животните и аз да сготвя нещо. Така че ще се видим от вкъщи. Здравейте, ние вече сме в къщи. Аз разтоварих багажа, напазарувахме в Фантастико и прибирайки се към вкъщи видяхме, че съседите ринат, изринали са пред гаражите, ринат и улицата, тъй като днес е неделя и снегори не са минавали от общината. Затова като се прибрахме, Джош веднага, дори не си събу обувките, слезе да им помага, взе си само ръкавиците. Аз тук съм с баба и разтоварвам турбите от Фантастико и обяснявам как ще готвя зелен фасул, какво ще готвя еди си какво си друго и зелен фасул, ма не съм взела зелен фасул. Взела съм картоф, морков. Това сега с баба измислихме. Баба ще ми помогне, ще направиме зеле. Зеле ли е? Какво е зеле? Просто зеле във фурна постно
и отделно леща, ма по-гъста, такава на чорбичка. И това, което чувате, е ориз, който се вари сега за обяд, защото ще правим пак така с Джош пържен ориз с яйца. И ще ви покажа някой от яднета, когато е готов. Здравейте, момчета! Здравейте! Бяха се наредили на прозореца да гледат снега. Исках да ви ги снимам. Сега и да искат не могат да излязат на балкона, защото не могат да се промушват. Обикновено се промушват през мрежата. Айде отидете да гледате снега, може някой пиле да се появи. Няма ли пилета? Обяда е сервиран. Джош се върне и го довърши. Аз само рязах зеленчуци. Имаме ориз. Това е микс бял ориз, черен ориз и от тези бобовите култури. Има някои вида зеленчуци, гъби, лук, морков. Какво ще имаме? Тиквичка и това е пресен лук отгоре. Това са някакви много странни гъби, които ще си топиме там в това сочно с осамово масло. Не съм ги яла никога и баба не ги е яла. Да, сега ще ги пробваме и ще видим. Баба се развихра в кухнята, ще прави леща. Куват разни работи тук, всичко е сложила. И да си покажа каква си красива. Абе, толкова си красива. Днеска с шалчета, уникална си. Да. Красавица. Пупо. От всякъде красавица. Ние с Джош си надуваме дюшек, тъй като в офиса ще си направим диванче. Are you comfortable? Yeah. Where did we get it from? Бриколаж? Да. Декатлон. Yeah. А на те подобно ли ти? Баба, това зеле не се побира тук. Какво Ще тъпчеш? се побере. Трябва да го поберем, като го тъпчем. Не, то със султа и Масажира се, да. Аз зели не правя често, баба. Ти си професионалист. Професионалист, аз съм забрала вече. Сега ще си припомниш. Но аз се прибра и вече се настани на новото диванче. Ето го, умира от кеф. Страшен кеф. А иначе това си направихме. За възглавнички и дюшек. Какво такова манено? He's loving it. He's loving life. Back home. Здравейте, малко по-късно. Джош е в офиса, пие кафе и си почива на импровизирания ни диван. Аз дойдох тук в панта, за да се чуя с Иван. Повод влоговете трябва да говорим и неща и да ни показва работи. По принцип не трябваше да се виждаме, обаче наистина заради времето и многото сняг, неговата кола не е най-подходяща за такива зимни условия и нещо правят в момента, така че ще се чуем онлайн. И аз между другото е добре да си взема зарядното. Навън продължава да духа много силен вятър, не вали сняг, но пак ще ви покажа на балкон да видите колко сняг има. Над 30 см сняг. Наистина. Добре, че не го дават повече да вали. Така, готвят ни се мандичките. Зелето е във фурната. Леща се мисля, че след малко също ще е готова за вечер. Ще хафаме ориза, който направи Джош. Да, ще са свършени, а и втората пералня трябва да пусна. Така, и после я ще отида да си почина. Мисля, че днес не съм снимал кой знае колко. Въпреки ще се описвам да вада камерата постоянно и да ви показвам някакви неща, ама пак, може би днешния влог ще е малко по-кратък. После ще седем да отворим коледни календари. Може да включим и баба в отварянето. Не, да се вижда зад кадър. Чакайте да ви покажа снега от балкона. Какво правя? Мога ли да си държа камерата нормално? Това е снега на балкона ни. Не знам смисъл дали може да пресните. Е, там в края са ми той дръвчетата, които са обруляни от снега и от вятъра. И е нещо страшно. Трябваше да вземем ни неща от тази кутия. И я ринахме, но погледнете снега. Смисъл, тази кутия е висока. Снега стига почти догоре. Ето там са ни затрупани и другите неща. Добре, че ги зазимихме. Пак, смисъл, няма възглавнички неща по тях. Има лед, сняг, колине на балкон. Здравейте, аз съм Тони от бъдещето. За мен в момента е събота и влогмас отдавна да почна. Видеото, което вие гледате, съм снимала ноември, към края на ноември, да, когато падна първия сняг. Баба ни е на гости. Колкото и приятен да беше този ден и да се опитвах да снимам максимално много, влога се е получил около 16-17 минути, ми каза Иван. И аз му казах, чакай, ето тук ще сложим коледните кошници, тъй като тази година отново правя коледни кошници за семейството си. Чакайте, ще ви покажа една готова кошница. Ей такава кошница с храна и напитки. Миналата година за първи път направих такива кошници и всъщност първо на мен беше много забавно, докато пазарувах за тях, след това докато ги аранжирах и разбира се, мед ми така капеше по душичката, когато всичките ми роднини и приятели се радваха да си получат кошниците, защото кой не обича вкусна храна и нещо хубаво за пиене, особено по време на празници. Тъй като миналата година много набързо ги показах тези кошници е така просто в някакъв влог, тази година ми се иска да им отделя малко повече внимание, за да съм ви полезна, даже мисля да направя едно малко такова кратко рил видео за Instagram, за тези, които не ми гледат влоговете, да ги видят и там. Но преди да ви покажа как аранжирах кошницата и какво има в нея, нека да ви преведа през моя мисловен процес и планирането ми, съответно да отговоря може би на най-важния въпрос. Заслужават ли си тези кошници? В смисъл, излиза ли по-евтино да направите такава кошница, отколкото да купите нещо на близките си хора?
Първо зависи какво искат близките ви хора, защото сега ако някой иска нов телефон или някаква скъпа чанта, със сигурност това такава кошница ще ви излезе по-ефтино. Но, например, аз когато пазарувам за майка ми, баща ми, за леля ми, чичо ми, за бабите ми е много трудно, тъй като първо си имат всичко и второ, когато подарявате на семейство, някак си е по-трудно. Именно защото миналата година се затрудних в избора на подаръци за семейства. Така ми се роди идеята за тези кошници. Да ви кажа, доста изгодно ми излезе, особено тази година. Миналата година не беше толкова изгодно, тъй като кошниците оскъпиха цялата работа, самата кошница. Миналата година ги взех от Юск. Въпреки че ги взех намалени, си бяха доста скъпи и дигнаха цената. Не знам после хората дали са си ги ползвали. Всъщност баба ми и леля ми знам, че си държат дървата за камината в кошницата, която им подарих, но според мен не си заслужаваше. Трябваше да се подготвя по-рано, но аз малко в последния момент ги правих. И уж търсих някакви готини кошници, нищо не намерих миналата година, но тази година се натъкнах на много готин български сайт, производители на такива кошници, дървени. Ви покажа само след малко как изглежда, когато ги закупих, защото аз реших да ги боядисам, да са малко по-тъмни, просто защото искам тези кошници като цяло да са така естетически издържани. Изглеждат красиво и на мен просто повече ми допада да тъмното дърво. Това с боядисането е излишна стъпка. Ако си намерите кошница, която ви харесва на 100% или може би тези светлото дърво ви харесват, на мен не ми. Но тези кошници бяха на супер цена. Голямата кошница мисля, че беше 8 лева. Ако не се лъжа, но ще оставя линк на абсолютно всичко в описанието на видеото, за да ви улесня. Че вие искате да зарадвате някой от близките си с такава кошница, тази Коледа. Колко пъти казах кошница? 20 сигурно. Втората стъпка, след като си намерих перфектните кошници, беше да измисля откъде да взимам хранителните продукти и напитките. Миналата година направих една голяма поръчка от Tesco. Това е супермаркет английски. Първо, защото нещата бяха много по-евтини, отколкото в България. Някакви обикновени неща като ядки или шоколад. Дори нутелата беше много по-евтина и с доставка чрез GGBG ми излезе наистина доста изгодно. Само че тази година не ми се правиш така поръчка и реших, че ще е по-полезно за вас, които не ми се занимават с GGBG, не са толкова шашави като мен, да потърся и с българските магазини супермаркета. И тази година, това ще го видите малко по-натам във Vlogmas, реших, че ще пазарувам в метро и наистина в метро цените са муцка, особено когато взимате повече от един брой от продукт. Аванти, магазинчетата Аванти, откъдето между другото взех страхотно вино, което ще ви покажа след малко. Наистина българско вино, обаче в супер стилно презентирано, на много добра цена. И също така наблюдавах в EBAC, моя любим онлайн супермаркет, за оферти и намаления. Така успях да взема ядки от 6 лева на 3 нещо. По-луксозни такива пакетчета. Но общо взето, големите кошници, защото ще видите, имам големи и малки кошници. Големите кошници, т.е. най-скъпата кошница, ми излиза около 62-3 лева, което според мен е супер разумна цена за хубав, персонализиран коледен подарък за семейство. Да, това е. Ще ги опаковам с целофан. Сложила съм вътре хартиени такива изрезки. Предстои да направя и панделка, но това малко по-натам, защото искам Джордж да ми асистира с тази част. Но към всичко ще оставя полезни линкове и се надявам тази част от видеото да ви е интересна и най-вече полезна и може би да ви вдъхнови и вие да направите такава кошница на някой или за много хора тази Коледа. Айде, приятно гледане. Първо ви показвам кошниците боядисани. Ето ги кошниците, които имам боядисани. Всъщност ще правя 6 кошници, но си взех една малка за всеки случай, ако реша, че искам да направя кошница и за някой бонус човек. Имам един-двама, за които съм предвидила подаръци, които искам да купа, но ако не намеря това, което искам за тях, може да им направя кошница. Просто искам да ви ги покажа боядисани. Това са малките кошници. Малките са по-дълбоки, не знам дали виждате. А големите са широки, но са доста по-плити. Имаме куче, което ми помага. Извинявай, Ноа. Тук съм оставила една кошница не боядисана, за да ви покажа как изглеждаше преди. Иначе лакът, който използвах е ето този, не го използвахме и за рамките от бриколаше, но бягай от тук, това е лак. И използвах голяма и малка четка, тъй като тези кошници бяха много досадни за боядисване. Има много малки местенца, с които трябва да внимавате, ето тук отдолу, следователно отгоре, дръжчиците, но пък си заслужаваше, тъй като мисля, че финалният резултат е много красив и елегантен. Но сега нека да се настаним някъде удобно, където да виждате добре и да почнем да правим кошниците. Да ги сглобяваме, да ги аранжираме. Не знам как е по-правилно. Ти ще помагаш ли? Или искаш просто да миришеш лака за дърво? Това е съмнително поведение. Така, да започваме. Надявам се, че виждате добре. Сложила съм един гирлянд за настроение. И мисля да започнем с голяма кошница. Така, първа стъпка е да постелим нещо в кошницата. Миналата година използвах хартиени изрезки, но не бях поръчала достатъчно.
но този път взех килограм и половина. Тези, които аз взех, изглеждат така, просто защото ми харесва цвета и тъй като не са изкуствено оцветени. Така, за големите кошници няма да ми трябва толкова много, тъй като те са по-плитки. Но за сега да ви кажа, вървим добре и мисля, че ще ми стигнат. Не съм ги редила преди да започна, затова ще редим заедно и най-вероятно ще си променям решението, кое къде да слагам, но това е красотата на процеса. Може би да започнем с най-големите неща първо. Най-големите ми неща са ето тази кутия с малки вафлички. Тези вафлички са уникални, поне аз много ги харесвам. Знам, че Леля ми много ги харесва, брат ми и сестра ми ги харесва, така че ще са доволни хората, като ги видят. И обикновено миналата година слагах ето така по ъглите първо. И да, те ще се разместят. Следващото голямо нещо, което имаме е паста. Тази съм взимала от Ебак, а бисквитите съм взимала от Метро. Ви кажа, в Метро нямаше изгодна паста, нито в Авантитата, в които проверявах. Тази в Ебак на тази марка я харесва. Харесва ми и нестандартната формичка. Не много хора си взимат точно такава паста, поне не моето семейство. И да, мисля, че е прекрасна за подарък. Така? Не, така. Казах ви, че си мена. Не. След това имаме голяма кутия. За големите кошници имам голяма кутия каприз, такива пурички, а за малките кошници имам малка кутия. Все пак трябва по нещо да се различават. Нея ще я сложим ето така, за да може ето тук да сложим бутилка вино. Така, следващото нещо е бутилка с висококачествено хубаво вино. Много ми е важно всичките неща да изглеждат красиви. Знам, освен да са вкусни и хубави, трябва презентацията да е на ниво. Затова се спрях на това вино. Това е българско вино, между другото, на домен Бояр. Имам червено, бяло и розе. След малко ще ви покажа и другите бутилки. Но е висококачествено и е на супер достъпна цена. По принцип, аз много харесвам техните вина. Именно заради съотношението цена и високо качество. Може да ги намерите почти навсякъде в търговската мрежа също така. Но до сега не бях срещала тези нови им бутилки. Просто визията е много минималистична, много добре пасват заради изчистения си дизайн и луксозен вид на различни комбинации за подаръци. Тази бутилка мога да сложа и съм подготвила всъщност да сложа бутилка към отделен подарък. На Леля ми, например, съм подготвила една много красива чанта. Тя е фен на виното. Аз всъщност моето семейство и от приятелите ми не знам кой не е фен на виното. Затова ето към чанта и ще добавя бутилка вино. Към тези кошници няма как да нямаме по една бутилка вино. Абе, хем изглеждат стилно и имат характер. Хем знам, че вкуса на виното си отива с много ястия. Цената беше доста разумна. Така че имаме бутилка червено, имаме бутилка с бяло вино и имаме бутилка розе. Да ви кажа, не знам кой от всичките ми хареса. Може би ще сложа първо в тази голямата кошница червеното. Вижте, печели са доста награди. Ще оставя линк към всичко в описание. Бутилката червено вино, мисля, че тук е добре, да, тук е най-добре. После ще ви покажа и как изглежда кошницата отпред, тъй като в момента гледате отгоре. Сега, ето тук вече става сложно, защото не знам кое къде да слагам. Имаме ето тези крекери на Бетър. Тези са пълнозърнести, имат сусам и ленено семе. Крекерите ги слагам, за да си върват с сиренцето, което съм подготвила. Чедър съм взела. Миналата година също сложих крекери и бри. Тази година може да взема бри и някакво месце, някакво прошуто или някакво друго сушено месо. Обаче по-към края, малко преди да ги раздам кошниците. Но както и да е. За комбиниране с сиренце, с някакъв дип, с какво ти пожелаят хората, слагам винаги крекери. Тези мисля да ги сложа тук, за да са до сладкото. Да има баланс. Ето като казах сирене, се спрях ето на това. Cathedral City е тази марка. Ако не знаете, това е великобританска марка. Много го харесвам аз този чедър. Предлагах го два варианта. Мачър и майл. Това сирене, което е мачър, или кашкавал, бихме му казали в България, е просто с по-силен вкус. Аз го харесвам, Джо го харесва. Не знам нашите дали си взимат такова, но мисля, че ще им хареса. Забравих да кажа, той е от Метро и крекерите също са от Метро. Тези ядки взех от Ебак, гледах ги в Метро. Това е някаква нова серия на Детелина, между другото, ядки. Много ми хареса опаковката и бадеми и шамфастък избрах, защото кой не харесва бадеми и шамфастък. Видях ги в Метро, само че мърдовата им цена беше 5 или 6 лева, обаче след това ги фанах намалени за 3 нещо в Ебак и затова ги взех. Ще сложим жълтичките тук. Има баланс с тази жълта опаковка и зелените тук. След това имаме сосове за паста, тъй като все пак сме сложили паста, нека да има хората с какво да я хапват. Взела съм за големите кошници 2 соса, един голям арабята и един малък песто, а за малките кошници имаме само песто. Не знам вече кое къде да слагаме. Ето.
Сега идва трудната част. Следващото нещо е чай. Това е малък насипен ментов чай. Мислех да взема от Билковита чай, просто защото отново е на много достъпна цена и го харесвам. Просто много харесвам Билковита като бранд. Обаче техните опаковки са доста големи. Видях тези в eBay, сториха ми се много сладки като презентация в тази кутийка и затова ги взех. Така. Ние имаме само още няколко неща. Имаме нутела. За къде без нутела? Всички обичат нутела. Исках да взема голяма нутела за големите кошници и малка нутела за малките кошници, обаче Джош ме спря. И вика, да вземи малка нутела за всички кошници. Така и направих. И последно имаме два тублерона. Два са, защото в Метро на най-изгодна цена беше кутията с ето този размер тублерони, който е средния размер. Иначе естествено имаха и много големи. Но бяха 20 бройки вътре. Така че по две. По две в кошница. Това е. Сега ще ви покажа как изглежда кошницата и отпред. Определено отпред е по-впечатляваща гледката. Може да сложа още едно-две неща, например месце мога да сложа някакво или още едно сирене като бри. В самия ден, в който поднасяте, може да сложите и плодове, ако искате, но за момента аз оставям нещата така. Следващата стъпка, между другото, ще е да опаковам тази кошница с един прозрачен целофан и да й направя и панделка. Взела съм ето такава панделка. Имам зелено и червено и целофана ще го видите, когато го сложа. Но нека сега да направим и малката кошница. Така, ето я и малката ни кошница. Опа, хвърчат хартийки. Нищо, слагаме ги вътре. Слагаме си хартия тук повече. Може би тук предобрих работата, чакайте. По-добре е да има повече, просто така изглежда по-пълна кошницата и по-тежките неща не пропадат. Продължаваме на същия принцип с най-големите продукти. Така. Тази ще изглежда по-пишна със сигурност. Ето сега тук ще центрирам бутилката вино, просто защото нямам голяма кутия с поричките. За поричките имам малка. Сега не знам коя бутилка да сложа. Бяло или розе. Не знам. Ако можете да гласувате, ще е чудесно. Розе. Много съм доволна от целия пазар. От вината също съм супер доволна, тъй като изглеждат доста по-скъпи, отколкото бяха. Крекерите, чедър, курички, мента, нутела, само че нутелата ще я сложа и така отдолу, а върху нея ще сложа пестото. Тук имаме два тублерона. Става ли? Мисля, че става. Ще ви покажа как изглежда отпред. Ако ни се изкрил чедъра, но всичко се вижда, изглежда пишна тази кошница. Аз бих се израдвала някой да ми я подари. Така че, мисля, че и тя е готова. Добре, да. Доволна съм. Така, това беше аранжираното подреждането на кошниците. Надявам се да ви е било интересно. И сега ви оставим с последната част от влога ми, която е или как се подготвям за фитнес, или как отварям коледни календари. Едно от двете. Привет! Ще си оправям раницата за фитнес и викам да ви покажа, защото що пък не. Така се преобляках с удобни дрехи. Може да видите, обаче съм с един супер удобен. Той е клин, долнище. И така, не знам дали го виждате. От MyProtein е то всичко, което ще видите в раницата ми от MyProtein, но ето така изглежда клина. И кръчолите се разширяват малко надолу. По принцип е такъв за йога. Аз го нося за вкъщи и ми е супер удобен. Да се върнем към лицето ми. Но, нека да си изберем екипче. Екипчета да искате, имам в много цветове, но тези, които най-често нося във фитнеса, не са от тези най-шарените, ето такива. Секунда. Пример, имам такива екипчета, лилави. Това ми е един от най-удобните и любими екипи, но не знам, може би, защото съм още нова във фитнеса, колко месец вече хода. Може би не искам много да изпъквам и си нося неутралните цветове, които според мен са и най-стилни. И може би най-фешън екипчето, тъй като горнището е с една презрамка. И е супер удобно. На това му махнах подплънките, имат всичките подплънки. Имам го същото и в черно. Имаме и ето това, което е ново екипче, тъмно-зелено, много ми харесва цвета и е супер удобно, само че сутиена не е достатъчно стегнат. Иска ми се в фитнеса да имам още повече съпорт. Затова най-вероятно ще си облека бяло. Любимото ми екипче. Това е бяло. Всъщност не е бяло, ми е бежево. И горнището изглежда ето така. Отзад е скръстосано, но както виждате е с две презрамки. Супер удобно е. Ако все още е налично, не знам, ще оставя много линкове в описанието, в случай, че искате да разгледате, но го имаше преди в доста цветове. Това ми е любимият цвят. И ми е важно сутиена да ми е удобен и да не е много разголен, защото началото на тренировката съм винаги с тениска. С една от ето тези тениски, винаги си приготвям такава. Тази е като кроп топ, смисъл не е много дълга тениска, по-скъсена е. Взимам си я винаги в един размер по-голям. Ел размер.
просто защото ми е по-удобно. Така, някак си не обичам да е много по тялото ми. И в началото, като загрявам, в 50% от тренировката съм с тениска. Това обаче, докато не започна зверски да се пота и да моля за помощ и за почивка, и тогава вече, когато пота, тениската ми е подгизнала в пот, се събличам по сутиен и не искам много, да е много разголен. Искам така да е по-стегнат и да ме кара да се чувствам комфортно, така че да се размятам, да скачам, нищо няма да се размести и да излезе. Затова предпочитам тези сутиени, или такъв като този, или този, защото MyProtein имат и такива сутиени, които сигурно хора тренират и по тях, но те са с по-тънки през рамки, подобно на този, които на мен поне не са ми супер удобни. Удобни са ми за подтениска. Но, добре. Подготвям си сутиен, тениска. Това всичко обличам сутрин в банята, след като си измия лицето. Слагам си чорапи, те пак са на MyProtein. И през есента си обличах просто, имам едно скъсено, такова по-спортно яки. Сега обаче с този сняг навън и виелица ще си облека един свичер. Ето този, имам го и в бежево, показвала съм ви го, защото е голям, удобен, топли и ако много ми стане топло, също мога така да му оправя ципчето. Всичко, което видяхте е по мен. А раницата я оправям последния начин. Бутилката ми е в кухнята. Тази раница пак е от MyProtein. Джош има сакче. Аз съм превзела раницата, просто защото ми е по-удобна. Не обичам да нося сакове, обичам да нося неща. Просто е така през едно рамо, освен данска самичанта, така че обичам да е на гърба ми с две през рамки. Много удобна в малкия джоб. Ги си нося документите, картата за фитнес и слушалките с кълъвче. Големия джоб си нося маратонките, които са ми за фитнес. Тя ги ползвам само единствено за фитнес и те не излизат от раницата ми. Ще оставя линка от тях също в описанието. Това е бутилката. Метална бутилка, поддържа водата студена. Аз я наливам студена сутрин и мога да си я разнасям ето така също. И си я разнасям така. Други две неща, които имам в раничката, са дезодорант. Този не ми е един от любимите аромати, затова ми е фитнес дезодоранта. И имам дезинфектант, тъй като веднага след като си отида обратно при шкафчето и раницата, след тренировка си дезинфекцирам ръцете. И последното нещо, което слагам от вечерта, т.е. от сега, то това е подготвянето на раницата ми. Сипвам си вода, слагам си кърпата и проверявам дали дезодорант, документи и слушалки са при мен, защото веднъж си бях добра с слушалките и ми беше много комфортно да тичам в тишина. Имаме кърпа, тя е малка кърпа, мисля, че се води за лице или за ръце, не знам, имат и големи кърпи в MyProtein. Имат я в зелен, сив и черен цвят. Аз си я харесвам най-много в черен. Джош има 4 такива кърпи, аз имам 4 такива кърпи. И сега отделям една за него, защото понякога и той си я забравя. Но да, това е подреждането на раницата ми. Сега да ви кажа малко около мен разхвърля. Да, сега отивам да подреда и с Джош си догледаме филма, който си го гледаме още от Пирингов. И след това ще отваряме за календари. Да, това вече май ви го казах. Добре. Ми вика да си смена блузата, защото до сега снимах ден 6, който бях казал, че го снимам така или иначе днес. Мързи ме баба. Изморена съм. Искам да си лягам. Не, няма смисъл. Наистина хората знаят, че това го снимам в един ден. Така, ще го преживеете сигурно. Спукай за моята блуза. Ако се сещате, вчера в ден, или за вас онзи ден, в ден 6, отворихме по погрешка ден 13 и 14 от календара на Кик. Това днес ще отворим само 15, защото трябваше днеска да са 14 и 15. То календар, който е по-интересен? То на Кик с декорацията или храната? Това ми хареса. Купро шоколадчето. Загадъчно гледаш. Ами какво е това, баба? Това е фонтанче. Това е пак с тиксо от долната страна и мисля, че може... Някой от Да подаръците. да служи за украса. Декорация. Това е уникално. О, я виж Снежанка. Снежанка ли, бабо? Така изглежда, съмнявам се. Много да е изтрещяла Снежанка. Вижда ми се тиксото. Какво такова? Снегурочка. Да има празнично настроение. Е важно. И да преминем към моят любимец. Ден 14. Ден 14 и ден 15. Това са овесени ядки с канела и само това. Искам си захаросаните бадеми. Ето, овесни ядки. В този календар имат ето така, упаковани за една или две порции, да си поръсиш... Котките много се раздивяха. Да си поръсиш към киселото мляко или в прясно мляко за закуска. Чудесно. То ти е готово, в смисъл, имаш си подправките, то е на немски. Но има и какао тук, кафява захар, канела, джинджифил. Да, аз знам някои немски думи покрай коледните календари. Много добре ти си. Джош ще бъде изненадан. Джош направо ще бъде шокиран. Ден 15. Ето го. По-малко прозорче. Това го имахме и миналата година.
Да. Това е крем като какаов крем с бадеми, мисля, че. Или е само бадемов крем. Знаете ли, че е само бадемов крем? Да. Да, може би мажеш си го на бисквитка. Сладък е най-вероятно. Не съм го пробвала. Нито една от годините не го пробвах, защото раздавам винаги, особено от ДМБ на Иван и Никол. Да, и може би те са го дегустирали. И може тази година да го дегустирам. Това от мен, какво да ви покажа. Тук този елен просто не му е писано. Пак е усъкатен. Кога? Ами Рай го бутна ония ден. Първо Иван му щупи крака. Ето му кръка тук. Това беше преди да излезем ония ден и не можахме да го залепим. Не, първо Иван го щупи, без да иска естествено. Или не знам. Джордж го залепи, защото Иван не го залепи. И ония ден Рай го бутна. Просто... Размени ги с други от кабинета. Няма да ги размена, ще го залепим. Ги остави, понеже е по-крехък. Не е по-крехък, просто е понесъл няколко поредни удара. Ще го залепи пак, Джош, няма проблеми. Ще живее. Защото котките и двете, баба си лежи на дивана и се почива, и двете котки лежат при нея, върху нея, залепени отстрани. Те не идват така при мен. Само по един идват. Разбирам, че имат предпочитания. Ако ях ръка ги храни. Това беше от мен. Изморена съм, ако не може да разберете. Най-вероятно ми личи. И е време да си лягам. Часа е вече 9:30. Ние рано си лягаме. Баба сигурно си ляга по-късно от нас. Ти в колко си лягаш? Към 12! Мале, баба си луда. Ние си лягаме към 10:30 сега заради фитнеса, защото утре пак кога не сме уморени ние. Така че време е за нас да си лягаме. Утре не знам какво ще се случва. Ще видим какво предстои Една хубава снежна седмица. Една хубава снежна седмица ви пожелава баба. Не знаем те кога ще го гледат, ама при нас е много снежно. Знам дали ще има сняг тогава. Внимавайте с поледица. На 14-15 декември ще го гледат това видео. Тогава може да има. При нас наистина е много снежно. Ви показах днес. Но да, надявам се да сте си изкарали добре в компанията ми и ще се радвам да харесате видеото, ако ви е харесало. Може да ми го покажете, като ми оставите също така и коментар и се абонирате за този ми канал, а линк в описанието ще намерите към интересни неща, които съм споделила с вас в този влог, както и към главния ми канал и Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте, целувам ви, прегръщам ви и до скоро!